Това е семейството, прегледано на 17 февруари 2023 година. Виждате, напълно развито и тук в случая задължително трябва да се постави восъчна основа за градеж. Това е пчелното семейство, на което на 11 март 2023 година поставих восъчна основа за градеж. Сега ще направя и преглед. И така, колеги, сега ще извадим тази восъчна основа, която е поставих на 11 март, за да видим какво е състоянието. Ето, даже ето е и майката, която вече я и осеменява. Колеги, вижте, една восъчна основа в рамките на 3 дни изградена. Майката работи отлично. Ето и от другата страна. При нощни температури 0 градуса през последните дни. Ето кога. Тоест, силно и здраво пчелно семейство може да гради и да осеменява дори и при температури, които са под 0 градуса.